оставиш и няма да я забравиш, Господи. Благодаря Ти за Твоята милост. Благодаря Ти за Твоята благост. Благодаря Ти за Твоята добрина. Благодаря Ти, Господи, за Твоята намеса и изцеление в живота на моята сестричка, Господи. Ти си този, който даваш дълъг живот. Ти си този, който помагаш. Ти си добрият дар. Моля Те тази вечер, Господи, Ти да благословиш всеки, който ще прикрачи прага на молитвения дом. Моля Те за Твоята благодат, моля Те за Твоята милост. Благодарим Ти, Господи, за прекрасния ден. И ние ще продължаваме по този начин, Господи, да Те издигаме, да Те величаем. Няма значение през какво преминаваме. За нас има значение, че Ти си с нас. За нас има голямо значение, че Ти си в живота ни, Господи Боже мой. Ти ни учиш като духовни войни, които са Твои деца и Твои войни. Учиш ни, Господи, да можем да ходим, Господи, от победа в победа. Благодарим Ти, Баща Небесен, че Ти ни показваш свещеното писание. Благодарим Ти за Словото Ти, дадено на наш човеците, Господи. Благодарим Ти за Твоя Син, когато Ти изпрати, който дойде, Господи Боже мой, и даде живота си за нас. И по това разбираме колко силна любов, колко голяма любов към човечеството, Господи Боже мой, да умре на кръст, да страда за нас, показвайки, демонстрирайки своята обич към нас, хората. Помогни ни, Господи, въз основа на Твоята любов да можем да градим, въз основа на Твоята любов да можем да ходим напред. Ти ни даваш сили. Твоята благодат почива върху нас, Господи, и днес ние живеем в време на благодат. Аз Те моля, Господи, за нашия квартал. Аз Те моля да благословиш нашите хора. И ние Те молим, Господи Боже мой, да ни помогнеш да бъдем светлина. И да може, Господи Боже мой, да светим на човеците, да могат да видят добрите ни дела. Тези, които са в Тебе. Молим Те да имаме доказателство на нашата вяра, Господи Боже мой. И ние Те молим, защото Твоят не е наш, а е Твой, Господи. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни помагаш, за да можем да бъдем, Господи, тези силни личности. Да бъдем тези шампиони, Господи.